Здравейте хора, аз съм Мистер Овчо и с мен е... Да. И днес ще правим един чалендж във Fortnite, който гласи... правим настройката на Random Skin. И примерно ако ми се падне и то кендо, при него има повече червено. Но в самата игра няма рарити, дето да е червено. Така че мога да си избера рарити на оръжие, което ще е цялата игра. Пък ако се падне примерно Doom, дето е зелен, ще мога рарити, нали, Rare там или каквото и да е. А е зелено просто, така ще ви викам. И преди да започнем, ще ви помоля да поставите лайк, да се абонирате за канала, да напишете по някой коментар за следващата тема на видео и да последвате Данчо в TikTok, линк долу в описанието. Така, ето че вече сме в игра. Да, скочим ето тук. Така, хора, на моят скин има повече розово, така че аз избирам раритето. Ще избера сиво, сиво до края на играта. Добре, видял се, аз страй. Какво е това е? О, виждам го. Увай, това пистолет и бас доброто. Футка го кръпне. Чай, ще падна време. Чай. Много странно. Вот. Аз не мога целя, брат. Обдет. Намис. Арбалет. Вот. О, не направо. Това са много странни неща. Добре, бяло е. Намис. Еми, 5 кила общо, до сега сме добре. Трябва да уиннем. Не, за това ти са. Влизам му. Маля, аз ще умра. Нацмет. Аз имам. Крак? Ти го убивай. То как стои и гледа. Крак? Айде да го кажа от последния път дето снимахме. Какво е това нещо е? Като изтребител, бе, брат. Вътре какво това? Отзад. Помощ, че съм на две. Иди, чу, майко видях. Къде струва? Че? Какъв е този? Добре, трябва да се намеря мините веднага. А това е истински човек. Stop the cap! Не е някакъв по-хубав снайпер, брат. Не се така с. Какво? Виж тук. О, не, те 68. ще крак. Дед. Тюногабо е. Аз ще Какво умра. това е, брат? Са тя глупости. Та игра направо. Давай, може. Дет. Браво, е. Мале. Да, че брат. Снайперче. Моето другарче Жоро. Виж го. Колко е сладък. Между другото и там бях видял човек. Той избяга сега.
Къде Не кара бе, там Джо? бе, ей го там. Жоро, ще се върна за тебе, обещавам. Не съм си Джо. Дет. Аз съм някакъв човек. Жоро е моят шеф. А! Как са тия неща, бе? Не убих си го там. Аз го убих, Защо? ама... Но кой има на бареч? И аз сега това не мога го взема. И аз. Ще се забранча, че не ги варец. О, боже. Тъй, Жоро къде е? Наверно е някъде там. Жорка е. А! Не го... Къде е? Жоро, не! Той е купна някъде. аз го Жоро му видях. е застави. Аз го... О, в това са тия... Екстериор, ще си към ще се пира. Жоро. Няма те забравя, Жоро. А, другия. Петю. Пич. Няма така. Що не го хвърля, бе? Ще го дадем тук. Чай, че ти Го взех върна. минтата да ти ги върна. Ще го върнем тук. То това какво прави, бе? Не знам, не мисля, че отдаваш някакви оръжия, това беше. Не, че ги използвам, да. Жоро, ще вземем пуските. Аз ги събирам. Споко. Тъй. Кола е мана там. Да, е. Аз един му набих доста, даже го оставих на Ох, моба. ох, ох. Ох. Да, е. Не! Помощ. Защо? Не, колата! Айде, Колата е, остай. Значи ме отбъти. Давай, Жоре. Така, крак. Ой! Давай, Жока. Оп, дет. Това къде бяха, дет. Найс. Прям на кит. Джъкче. Добре. Чук-чук-чук. Не сте. О! Аз някъде да дойда, брат, ако не успя. Но не, наближаваме далеко. Аз ще вземам между другото. Аз съм дет. Може да задърбам. Помощ. Брат, как? Така, хора, във втората игра сме. Да паднем и тука. Добре. Така, аз съм с епико оръжия. Понеже аз не знам това кафяво ли е, сиво ли е, ще си избера цвет, ще... Син. Добре, той ще Перфектно. синьо, аз съм лило. Перфектно. Мерси. И мене, А, ще го взема. Да. ела при мене. Аз съм Добре. с Кирил. Не ще умра. Няма карат. Можеш. Дай оръжието. Добре. След това пумпа ли на карата? Ако беше помпа още по-добре.
Добре, дед. Майко. Мале, това оръжие е много добро. Охо! И някакво Помпа, бе. SMG. Не. Не помпа, мале! Това много Майко. спами, мале. Добре, аз много съм доволен. Дед? Бате, защо с това спами толкова много, бе? Виждам го. Не, проблема е, че аз няма... Аре, бе! Къде този, бе? Почти го убих. Той бяга. Той бяга. Не да, нямам търпение за утре. Какво? С какво оръжие беше това? Не дей, това боли. Добре, браво. Това си аз. През нас. Вас, почнах да стрелям, бе. Нинджа дед. А! Айде пак. Не, бе, брат, стигай, какви са тия снайпери, бе? Не, Legendary Sniper. Аз съм трагедия. И така, хора, вече сме в третата и последна игра. Нека скочим в Crime City. Аз имам червен скин, така че избирам си... Кого си избирам? Зелено. Избирам В си... коментарите искам да напишете хаштаг на агли хора. Наглост, бе, аз вече го казах, наглост. Нагли хора. Айде, нагли хора. Добре. Тъй, зелено. Това зелено ли е? Или съм дълтонист? Това е метките. Добре. Тук има Все пак не съм Mythic дълтонист. Chest. Има Mythic Chest обаче. Сега и помпа да ми даде. Добре. Абе, снайпер, пак става. Кой ма стреля, бе? Ай стига, брат, нямам оръжия. Аз нали ти маркнах едно? Да, не тук къде. Бе, той Глей. не ме оцеля, бе. Това какво е? Аха. Не. Това ако беше Само една пул. маля. Тук и пъмпа. Това много спам е. Хора. Дет? Не, брат, тък му тръгнах за клибове, стига, бе, Данчо! Брат, тука не мислех нито един едити маняка идва и просто го убия пред очите ми. Гледай тук какво бях направил. Не беше отворен, сега какво да правя? Не, без да хилваш, без да ребутваш. Успей го да ребулти. Ав. 30. 29. Колата ще ме гръмне. Направо го нападам. Къде без мен, бе? Не. Ко? Добре, колата ме гръмне. О! Най-накрая намерих това, което искам. Те да открадем един кил. Май ще оставя. Айде, пак ма снайпват. Че ми... Стига сте ма спамили, бе. При Тук мен двама, близо. при мен двама, при две. Пред 2 минути. Еми не мога да говоря, защото съм под паника. Крак, на много малко е. Данчо, ти си на мак кръв, можеш да ги оправиш. Крис на 8, на 5 кръв съм. Да, знам, идвам. Добре. Той отзад има... Добре, това е на малко. Дет? Брат, отивам да го бия на 5 кръв. Дай. Не, че ми лага. Дет. Вои, брат, на 5 кръв целя. Не. Трябва го убиеш това. Ще го бия.
Пак ли? Добре, убих. Крис там! Знам, успокой малко траст. Аз защо тръгна? Това нещо яко. Не бе, Крис. Добре, няма. Опа, Стига, не, бе. това вече беше... Това не беше нарочно. Къде си? Дет? Дет? Майко! Убитко. Той сега няма го. А, точно не го бях видял. Той другия къде. Ай, стига бе! И аз сега това не мога да взема. Къде е? Просто не стане. Не знам, май... Окей. О, не. Дет. Ох, туш покът къде стреля. Ай, стига. Чай не. Трябва да не го иззем се. Не, да, ветър. Дарт Вейдър. А, какво това Дарт Вейдър? Как си, брат? Он не умрал, да? А, виждам Питър Мирфин. Това брат ветър не умрал. Не. Крис, помощ! Аз съм бил с Питър Мрифин. Добре, убил го. Добре, аз откъде да помогнеш. Идва. Ай, ги пикекснем. О, Дай. Добре, де. Еми хора, уинахме най-накрая. Оп, малко трайхард. да, аз направо помога. Еми. Уинахме, окей, найс. И хора, надявам се да ви е харесало това видео. Поставете лайк, абонирайте за канала, пишете коментар и чао.